правова държава ли е България? Това е заглавието на днешния ми коментар. Когато го написах на листа и съобразих, че вече съм го писал. Знаете ли кога? През лятото на 1989 година. Преди 34 години написах статия с заглавие Правова държава ли е България? Излъчка е по свободна Европа, тогава нямаше къде другаде. След което Желю Желев дойде да ми каже, че е слушал и е много впечатлен от нея. В тази статия аз разглеждах тогавашната конституция, Живков, Жив, Живковската конституция и бях установил, че няма текст, който да постановява, да казва в тази конституция как се освобождава председателя на Държавния съвет. Той е Стодор Живков. Живков си беше направил една позиция, един пост на президент всъщност, до живот. Е, оказа се, че пленума на ЦК на БКП на 10 ноември прекрати тази надежда до живот той да бъде председател на Държавен съвет, т.е. президент. Така че нищо не е вечно и въпросът правова държава ли е България Явно е актуален и днес, след 34 години. Започва волен коментар. Защо го задавам днес този въпрос? Ами защото България днес не е правова държава. След 34 години уж преход, уж демокрация, уж върховенство на закона се оказва, че изобщо не работи законно законовата система, тази, която трябва да правораздава. В неделния ден гледах участие на една съдийка, която е съдия от Луковит, казва се Цариградска, и сега в момента е нашумяла покрай убийството на някой си, Мартин Спрякор Нотариус. Оказва се, че този Нотариус, е заплашвала въпросната съдийка Цари Градска, изпращала е хора при нея да се отведе от едно дело, за да го реши той във своя полза. Този човек, убитият нотариус, се занимавал с имотни сделки, с големи делавери, с невероятни врътки за милиони и милиони. Имал е протекцията на властта, имал е протекцията на висши магистрати, главен прокурор, Виж съдебен съвет. Имал е протекцията и на политици на най-висше ниво. Съдийката Цари Градска каза, сподели, че са и предали, че този въпросен Мартин Нотариуса, където го застреляха тия дни, имал преки връзки с Бойко Борисов и с Пеевски. Тоест, те са го протектирали. Също така с тогавашния главен прокурор Цацаров, който го е играл си, ментор даже на съдиите, и с още доста други високостоящи хора в правосъдната система и в политиката. Той е бил някакъв брокер, уреждал е сделки, имал е тяхната протекция, а те са печелили от тези сделки. Това е накратко картината, която съдийката Цариградска каза в това участие, в една от телевизиите. Но мен не шокира на на нейното участие нещо, което тя просто изтърси каза така, че беше като удар диафрагмата на въпроса дали се страхува, дали смята, че нещо може да и се случи, тя каза, аз отдавна съм изгубила вяра в съдебната правосъдната система. Разбирате ли? Съдийка, действаща съдия, действащ съдия в българската правосъдна система, не вярва в правосъдната система. Е от този по-голям парадокс какъв какво трябва да се случи, какво трябва да стане още, кого да застрелят или пък какво разкритие да излезе, за да разберем, че ние нямаме правосъдна система. Че България не е правова държава. Че няма никаква промяна от тогава, когато написах критична статия за това, че Живков в Конституцията от 1971 година няма текст как се освобождава председателя на Държавен съвет. И аз това го посочих като някакъв страхотен гав, като не, нещо, което категорично то е, наистина, което категорично заличава правовия, правовата същност на Българската държава. Да не, мож, да, да не знаеш, да не пише в Конституцията как се освобождава и колко е мандата на председателя на Държавния съвет, на президента. Сега, но сега в Конституцията да пише, че президента, като го изберат и не е ясно как точно ще прекрати своята президентска позиция. Сега президента има мандат в България. Да, това е описано в Конституцията. Само, че какво от е това? В Конституцията пише днешната Конституция, пише така хубави, красиви неща, само, че правосъдната система не работи. Право вред в ред България няма. И това го потвърждава съдия действащ съдия в системата. Казва, аз не вярвам в съдебната система. Е, какво да кажа аз? Нето ми повдигат дело след дело, обвинение след обвинение, измислени, скълъпени, нагласени. То става ясно, че в тая система има корумпирани, пробити и купени хора. Не знам дали са останали някои, които са честни и почтени. А ако са останали такива, те сигурно се чувстват като бели врани. Те се чувстват сигурно потиснати, защото непрекъснато им казват вероятно, а вие какво се правите? Ти какво се правиш на честа? Аз ти е глупостен. Взимай си подкупите и живей като другите полицаи, прокурори, съди, магистрати. До най-високо ниво. Оне на ден съобщиха, че били уличени, заловени, четирима полицаи, които взимали подкупи. Те били от първо районно управление на МВР в София. Ао, каква е знанада! Това е същото управление, в което аз отидох да питам кой не значи татуираната полицайка, Симона Радева, помните. И понеже почуках по-настойчиво по стъклото, защото те се изпокриха като мишки, ми повдигнаха обвинения за хулиганство и нарушение на обществения ред. А четирма юнаци в униформа ме фанаха и ме хвърлиха вътре и ме държаха 10 часа без абсолютно никакво законно основание. Ето я правосъдна, правораздавателната система. И в същото това репело, където безчинстваха и хулиганстваха всъщност полицайите, спрямо мен, се оказа, че тези имали подкупи, моля ви се. Гледайте, И вътрешният министър Стоянов строго излезе пред камерите и каза, ние ще вземем мерки, ще върнем безкомпромисни към такива случаи. Смях, смях, смях. Не само в залата, а в цялото българско общество. Защото всеки българин до последното село знае, че това са глупости, че никакви мерки не се вземат, че системата на МВР е проядена, корумпирана от ниското ниво на патрулните полицаи до най-високо ниво, до шефовете, до главни секретари и министри, до министъра. Защото точно шефовете, шефове в МВР протектират престъпността у нас. Наркотрафика, черните каси, търговията с влияние и всичко това, което се нарича организирана престъпна дейност. То съществува в България и цъфти благодарение на протекцията от шефовете на МВР. Ай, ГДБОП, едно подразделение. Представете ли си, жената, на този Мартин Нотариус, застрелян преди 2-3 дни, работи в Гедебаб. И след като го убиха, въпросния Нотариус, излезе представителката на градската прокуратура и каза, че аха да му повдигнат обвинение. Те се готвили вече, написали го, подпечатали го и тъкмо да му го връчат обвинителен акт и те взели, че го застреляли. През това време неговата съпруга е разследващ полицай в ГДБ. Разследващ полицай ГДБ. Най-вероятно е разследвала тези, които искат да направят нещо срещу нейния мъж, който всъщност е мафиот, това е престъпник. И тя разследва тези, които искат да разкрият измамите, които той върши. И по този начин може да лъсне и докъде стига, чак догоре, до върховете. Пеевски, Бойко, Цацаров и други такива. Висши нива. Значи, един е брокер на организираната престъпност, жена му в ГДБОП. Това е право в ред. Право, право държава ли е България според вас? Кажете, пишете. Пишете на Алфа, пишете на моя имейл. Пишете, бъдете активни. Споделете ваши случаи. Всеки от българин в а, пълнолетна възраст има случаи на сбъсък с полиция, прокуратура, с правораздаването, което е кривораздаване всъщност. Та тази полицайка, съпругата на убития нотариус, който не е никакъв нотариус всъщност, а брокер и измамник, работи в ГДБОП. До до, до оня ден, просто като се дигне шум, и тя напусна. Ама до тогава е работила там. Как така? Как господин министр, който сега ще бъдеш безкомпромисен към подкупите от първо районно на МВР, как така назначи тази съпруга на измамник, който се разследва и на който предстои да му бъде връчва му вините на дни? Как става тази работа? Не знам. Нека да отговори въпросния вътрешен министър, дето даже премиера не може да го махне толкова силно протекция има той от пески и от Борисов. Нека да отговори някой, който в парламента дига шум, обяснява как сглобката беше компромис, защото направихме конституционни поправки. Аз ги наричам конституционни повреди. Защото това, което направиха в Конституцията, е Антиконституционно същност. Какво направиха? Защо се прегърнаха с Пеевски феномена? За да ограничат правомощията на президента. Вместо да ги разширят, защото той се избира пряко, пряко от народа, с повече гласове, колкото взимат всички партии в парламента, взети заедно. Не, те му отнеха възможността да назначава служебно правителство, защото се страхува да не вземе да сложи служебно правителство, което да ги засенчи. Еми да, може, възможно е при тяхната некадърност, корумпираност и алчност, то да, и най-слабото служебно правителство ще ги засенчи. След което политизираха още повече прокуратурата. Това са повредите в Конституцията. Прокуратурата стана още по-политизирана. Тоест, зависимо от управляващите, от сглобката в случая. И накрая, но за мен е на номер едно, едно позначение, Направиха така, че двойни граждани да могат да бъдат депутати, министри и дори премиери на България. Няма значение какви, от каква народност също имат двойно гражданство. Те вече могат да бъдат членове на българския парламент, да бъдат министри и министър-председатели. Това национално предателство беше извършено от ГЕРБ СДС, ППДБ и ДПС. 162 гласа. Това правова държава ли е? По-малко от 10% от избраните в парламента променят конституцията в посока национално предателство. Това не е, е антиправова държава. Значи не се е променило нищо от 34, 34 години назад. Даже се е влушило, според мен. Защото все пак при Живков той може да беше се про... ситуирал като пожизнен, обаче. Имаше страх от властта. Имаше някакъв страх от властта по всички нива. И нямаше така безразборна корупция навсякъде, без въобще на някой да му пука, че може да бъде уличен, заловен. Не, от време на време изгърмява някой полицай от първо районно. Колкото така да покажа, че ето, виждате ли, ние тук все пак следим. Нищо не следите. Право държава в България. България не е правова държава. И това е видно с невооружено око. В България в момента съди, прокурори и полицаи, разследващи, са част от корупцията, в която най-висшите етажи на властта вземат основно място, такива като феномена, такива като Борисов, който управлява 12 години, за който един Прокурор му каза, ми ти си го избра за главен прокурор. От всичко това става ясно, че сега това, което ни споделя съдийката Цариградска, е истина и отдавна проверена истина от всички нормално мислещи българи. Те са мнозинство. Те за това не гласуват. След като съдийката Цариградска казва аз не вярвам в съдебните институции, какво да каже българина, който не е съдия, не е прокурор, не е магистрат. И тук сигурно ще запитате добре да е, какво се прави? Вярно е това, което го казва Сидеров, ама какво да направим? Питайте себе си, първо, не Сидеров. Сидеров, каквото трябва е правил. Питайте себе си. Какво да направя, за да не се давам на корумпираните мафиоти да ми се качват на главата и да ме превръщат в глупак и роб. Какво аз да направя като гражданин? Можете. Не казвайте, ама аз нищо не мога. Моя глас не значи нищо, значи, значи, може. Може да значи, ако всеки се бори като за себе си, не за мен, не за партия, която представлявам или друга политическа сила. За себе си, защото това е битка за, битка за справедливост, за право вред, за който се борихме преди 10 ноември и очаквахме, че ще настъпи такова нещо, ще се получи след 10 ноември. Ето на, минаха 34 години, не се получи. Е, аз съм жив, здрав, на крака и мога да свидетелствам за това какво е било, какво беше, какво очакахме да стане и какво не стана. Но тези, които са младите поколения, които си познават историята и света от примерно 16, 17, 18, 20, 25 години назад, трябва да знаят, че живеят в държава, която няма право вред. Трябва да знаят, че ако не се борят да има такъв ред, това ще се задълбочава. Все повече ще говорим за корупция. От време на време ще застрелват някой, който знае много и може да разкрие мрежата да разплете чорапа и това ще продължи, докато в България не остане нито един българин. Явно това е целта на занятието. Въпросът е дали ние ще позволим това да стане. Започна с този спомен за статията, която писах през лятото на 1989 и ще завърша пак с връзка с това време. Живко смяташе, че си осигурил позиция на председател на Държавния съвет до живот, президент до живот. Обаче, не щеш ли, разместиха се пластовете, дойде там един Горбачов в Съветския съюз, тук вътрешни предатели в Политбюро се събраха, сдружиха в заговор и го свалиха. Значи няма нищо положително в този свят какъв е бил Живков, какъв е бил Строя. Това може да говорим много, много и аз съм говорил, пак ще изнасям реци по темата. Имаше хубави страни, имаше и негативни, но важното е да сме точни, обективни, балансирани, а не да се отрича единия строй, а другия да се обявява за много хубав. Всъщност, в днешно време можем да намерим повече негативи, отколкото е в оня строй, който аз съм критикувал. И срещу който съм заставал с слово, с слово, писано слово, както и сега. Та, Живко смяташе, че е пожизнен президент на България. Дойде 10 ноември и се оказа, че не е. Той падна от власт. Сега, тези, които са на власт, Пеевски, феномена Бойко Борисов, почитател на винато, Кирил Ясен, генерал Гном, Христо Иванов и останалите около тях с глобката, също смятат, че са пожизнено на власт. Че могат да си правят каквото си искат. Че могат да нанасят повреди в Конституцията безнаказано. Че могат да се гаврят с съдбата на българите. Че могат да им се смеят в лицето и да кажат, не ще правим каквото си искаме. Имаме властта. Вие там, бедните да го духат, както се изрази днешния финансов министр преди време от трибуната на парламента. Е! Мислите ли, че може да дойде нов 10 ноември за тях? Е, един 10 ноември за тях, в който те изведнъж да се озоват така, както гледаше Тодор Живков. Очуден, стреснат и не очарован, а разочарован. Смятате ли, че това е възможно? Смятате ли, че можем да го постигнем? Заедно. Ако смятате така, свържете се, търсете и в моя телеграм канал, групата, която направих. Волен Лайв, пишете на адреса на който, който се появява на екрана, ще го, ще го прочетете. Свързвайте се с мен, за да обмислим как да им поднесем един чудесен 10 ноември на днешните сглобкаджи, които смятат, че са на вас пожизнено. Това беше волен коментар за днес. Утре пак. Волен коментар. Всеки делничен ден от 19.30 часа.